Ама здрава е от Георги. Кава си е баре и ленгеем барема история. О барема зилке скай керена. Яша е праленje откуклен за неговите братия. Лъвове, мони, плейбоя и Асен откуклен. Една кръв, една сила и един характер. Където и да се появят, оставят след себе си уважение, име и присъствие, което не се забравя. Не се хвалят излишно, но се усещат навсякъде. По начина, по който вървят, по начина, по който говорят и по начина, по който застават за думите си. Това са хора, които живеят с чест и вървят напред без страх. В добри дни са заедно, смеят се, радват се и споделят всичко. В трудни моменти стават още по-здрави, още по-единни и още по-силни. Никога не се предават, никога не се отказват и никога не си обръщат гръб. Това е истинска връзка, която не може да се счупи. Георги, Мони, плейбоя и Асен, различни характери, но една посока, една цел и една братска сила. Откуклен тръгва тяхното име и където и да отидат, оставят уважение и следа. Хората ги помнят не с думи, а с действия. И най-важното поздрава е от Георги и е за Мони, плейбоя и Асен, защото тяхната връзка е като желязо. Не се огъва, не се чупи и не пада. За братия майстори в куклен истински няма като тях мъже с умения, труд и чест, които градят с ръцете си и оставят след себе си качество и уважение. Те са хората, които правят име награда и се знаят навсякъде със своя труд.